И здравейте на всички! Отново съм тук с 60 Seconds и продължавам там, откъдето спрях. Нека да продължавам. И нека да започвам. Почти водата ми беше свършила. В момента никой не е гладен. Нищо няма. Нищо. Така. И да намерим Джейн да се върне. Какво предлагате? Патрони за... Добре. Така. Карти за ключалка. Не, картите не си ги давам. Патрони за пушка. И аз. Патрони за... това. За брадва. Сега мога скоро да се защитя. И нямаме вода. И всички са жадни. Какво правим сега? Умираме много ясно. Ще дам супичка. Сега да намерим вода. Нещо да намерим... Мери Джейн се връща. Донесла е вода. Добре. Донесла пушка, храна, води. Добре. Всички са болни са. Така. Добре, хънгри. Никой не е жаден вече. Добре. Само Мерин Джейн е гладна. Ще изкарам тъс. Някакви не атакуват. И сега сигурно нямаме брадва. Да. Ма имам пушка. Получили сме шах. Така. Жадни, гладни нещо. Има гладен. Тя зато и дебела, бе. Тя само е дебела, бе. Иди да имах маска. Ари, ще дам карта да се ориентираш. Защото ти не можеш да се ориентираш. Значи. Сега ще видим. Вижте сега какво става. Ти ми откачил, избягал. Тето умрял. Бен Джейн става. Защо? Тя ще умре. Ти ще има дънт. Много ясно, че не. Не, нещо по въздуха. Като се откачи. Ще умре и тя. Ще умрем. Ще й дам по повечко да оздравей. Стига сте ме атакували, бе! И нямам пушки са. Перфектно. Нямам пушка. Да. Скоро са защитя, не знам. Дент. Ари, бе. Нямам супа, защото са ме ограбили много яко. Един кен вода. Даже 1,75. Аре, тъс Мерин Джейн, каква беше тъс? Не знам каква беше. Тъс, кога ще се връща, бе? Айде! Сега да не са награбили? Не. Супер. Има нещо. Не знам какво е, трябва да проверим с фенерче. И Мери... Какво се донесва? Ми казва, че нищо. Карта.
супа патрони. Перфектно. Перфектно! И тя е крейзи, и тъс е крейзи. И водата свършва. И не мога никой да пратя навънка. Ох. Един джен ни избяга. Много хубаво. Просто перфектно. И нищо не мога да взема. Аз ме атакуват отново. Ох. Тъй. Още 2 пъти ще я храня. Накрая радио изслушвам. Не мога да слушам музика. Какво ще правя с музика вече? Не мога да пратя без стига, тя си не умира. Коравата с. Каква беше? Не знам, чай да видя. Забравя съм. Тя е гладна. Я же гладна, жадна. Като свърши водата и всичко, ще умрем. Важното е, че колко целях, 36 дни. То месец мина вече. Това се съпредава. Ой, стига, бе. И пак стрелят нещо. Тъс не се предава, бе. Сега вече нямаме вода. Не може да излезе. Никой. Сама. Някакви мухи чувам. Така, тъй. Четиристи ден. Не умира тъс. Не умира, бе. Опа, нямам пушка. Ари, няма ли да е вече? Ай, тя тъсни вече гледа. Няма вода, сори. Сори, ама супа. Ох, боже. Тя почна да откача вече. И радио са вече, счупени са радиото. Айде, дадоха ли нещо? Една супа ни дадоха. Няма, да.
пак някой стреля, нещо прави. Най-накрая нещо да се случи. Загубихме. Така. И ето го, графика. Оцеляхме 44 дена. Ага. Да, де. Ако иска някой да ги чете, да се ги чете. Ето, казвам. Добре, хора, надявам се първия ми епизод да ви е харесал. Всъщност те са два. Има първа и втора част, това е втора. И натиснете този лайк бутон, за да може да ме направите щастлив, хора. И надявам се този клип да ви е харесал. Само се появи екрана. Еми, това е положението. Загубих, не загубих. Важното е, че оцелях 44 дена. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако не ви е харесал, натиснете ония бутон за не лайк. Шегувам се. Смисъл. Да. Ма искам много да ми харесате клиповете. Аз за вас го качвам. Надявам се. Искам пишете в коментарите на каква поредица да качвам. YouTubers Live или да продължа с Minecraft. И аз вече според вашите отговори ще реша. Надявам се отново този клип да ви е харесал. Шибнете лайк бутона и чао-чао!